Здравейте! Току-що получих зелена светлина, че мога да си започна презентацията. Няма да лъжа, малко и аз самата се притеснявам, въпреки че даже може би на работни интервюта не съм се притеснявала така. Но смятам да си прекараме много готин следващ час, час и половина може би, малко да се позабавляваме, да не се натоварваме с суха теория, а по-скоро да се опознаеме и ако мога да отговоря на каквито и да е въпроси да имате и да съм ви от помощ по някакъв начин. Та това е идеята на цялото занятие, който, може би, да, повечето от вас сигурно не ме познават. Казвам се Магдалена и живея в Амстердам. Както виждате, имам такъв много прекрасен бекграунд зад мен, който, за съжаление, в София няма къде да го намерим. Живея тук и всъщност се занимавам с веб дизайн и бях поканена да бъда гест лектор. И темата на семинара, който ще проведем сега е Deconstruct to Reconstruct или как да работим ефективно, докато създаваме успешни уебсайтове. Като цяло, главната мисъл, цялата идея беше да бъда на английски, но трябваше малко да променим самото заглавие, така че това ще бъде. На 2 на 3. Това ще бъдат нещата, за които ще оговоря накратко за мен. Ще ви разкажа някакви весели истории или общо как попаднах тук. Как се започва като цяло това да бъдеш веб дизайнер и какво се изисква, какво образование ти трябва и дали въобще ти трябва образование. Ще ви запозная с стъпки и процес на по начина, по който аз работя. И както смятам, и доста хора, но смятам, че в някакъв момент всеки си намира неговия начин. Ще ви покажа част от моята работа, ще ви покажа някои успешни проекти, някои неуспешни, защото винаги има от всичко по-малко. Някои от последните неща, малко tips and tricks с полезни линкове за inspirations, за фонтове, за мокъпс, както и някакви готини качества, които е хубаво да притежаваме, когато работим с клиенти или в големи компании. И общо взето, това съм подготвила. Задавайте въпроси колкото искате. Абсолютно на ваше разположение съм цял ден, вечер, колкото пожелаете. Не знам как е времето при вас, при нас игра слънце, но ще сме си заедно, до когато решите вие самите. На 2 на 3, завърших в София правоанглийска езикова гимназия и имах болната амбиция, че искам да уча журналистика. Но въобще не знам това откъде се беше появил, тъй като не се смятам за особено добър писател. Може би мога да говоря с хората, но от към писане никога не са се получавали абсолютно много, много добре нещата. Но намерихме заедно с моя баща университета на едно изложение. Университета, в който аз завърших, е Brede University of Applied Sciences и специалността ми е International Media and Entertainment Management. По принцип, моята специалност се повече, ако се, да кажем, набляга върху маркетинг, върху директинг, продъкшн. И всъщност дизайна беше една много, много малка част от цялото ни 4-годишно обучение, да кажем. Аз как започнах да занимавам с дизайн? Беше, че имахме курс по веб дизайн и ме скъсаха много гадно. И аз супер много се ядосах, а пък всъщност учителя, който ни преподаваше, това до ден днешен е един от най-любимите ми учители, това беше и учителя, който ми беше мой супервайзър, когато си писах дипломната работа. И направи класове, нарича ги dummy classes. И аз отидох на такъв dummy class, който, значи като ви казвам dummy class, се започваше от там, как се сейфа файл, къде се сейфа файл, кое копче се натиска, за да ти излезе, смисъл, наистина от нулата. И всъщност минах си курса, минах си го с много висока оценка, си спомням. Имахме после още 1-2 и изключително много ми хареса това цялото нещо. След което съм изкарала, мисля, че 4 или 5 стажа, аз може би съм човек стаж като цяло, 4-5 стажа в Амстердам, като всичките бяха графичен дизайн,
маркетинг, но винаги аз, когато дори да е бил маркетинг, аз винаги съм се някакси отивах към частта на дали да правя дизайн за социал медиа, дали да правя уеб банери, дизайн на нюзлетъри, всякакви такива неща. И всъщност 2020 година, когато аз върших, аз отворих моята собствена фирма, която се казва Studio IM6 и започнах да работя като фрилансър. Портфолиото ми е наистина от много-много различни компании, защото има модни брандове, има примерно Kunstplant Huren, е компания, която рентва растения за фестивали, примерно. И след това имаме ЮНЕСКО, Coca-Cola. Но пък това пък е забавното да може би да работи като фрилансър. Аз съм също и човек, който обожава да бъде в офис и обича и да работи фултайм. И всъщност в пандемик започнах нова работа като графичен дизайнер за протест, така че сега е комбинация от всичко. Може и да идва малко в повече на моменти, но да. Общо взето, да, на 2 на 3, това е моята история. Да, живея в момента в Амстердам и да, продължавам през общо взето колкото се може повече да взимам проекти, защото там имаш ти пълната си свобода, това е твоята работа, то там си ти. Ти ако от 9 до 5 работиш за някой друг, да кажем след това от 5 до 9 вече работиш за себе си и правиш, може да правиш чудеса. Ако има някакви въпроси, сега ще погледна набързо, но се надявам всичко да е наред. Той пък няма какво толкова да се задава за момента. Така, тук съм ви плъснала един квот на Дитер Рамс. Дитер Рамс е продукт дизайнер от Германия и всъщност той е един от основателите на 10 принципа за дизайн, които ще ви покажа малко по-нататък. Аз смятам, че това е един безумно интелигентен, това е един господ на дизайна. Той занимава се с продукт дизайн, но общо взето аз виждам общо между абсолютно, дали ще е веб дизайн, дали ще е графичен дизайн, дали ще е интериорен дизайн, нали, има едно нещо, което ги свързва. Така че ще ви поставя това така, да си го погледнете после. Какво е нужно, за да се започне работа като веб дизайнер? Честно казано, аз съм човек, който винаги е казвал, че е хубаво да се ходи на университет, хубаво да учиш неща там, но аз съм, може би, един пример, че ти може и да си абсолютно самоук. Може би има някакви основи, през които съм минала в университета, но абсолютно по никакъв начин не съм имала някакъв такъв интензитивен курс, от който да се минава от до как се дизайнва, какъв е процеса на работа или така нататък. Какво още? Да, аз абсолютно всичко, което знам до момента е благодарение на великия интернет и много четене. Много четене, много срещи с хора, разговори с хора, интересуване от самата индустрия. И като цяло, аз смятам, че човек трябва да си го усети. Защото много хора започват дадена работа по проста причина, че знаят, че примерно си изкарват добри пари, или пък еди кой си е такъв и аз искам да бъда като него. Не, ти трябва да си намериш твоето, ти си сам личност. Това може би нямаше много логика. Да, така. Забравих да ви кажа, искам предварително да се извиня, ако използвам някакви чуждици, защото аз на български не работя, работя само на английски, не защото живея тук. И аз български клиенти не съм имала до сега, но смятам, че общото терминологията, която използвам, е понятна за абсолютно всички вас. Да се върнем на това. Абсолютно не смятам, че някой имаш нужда да записваш. Разбира се, да ходиш на курсове колкото се може и повече, тъй като, нали, това е, но да отидеш в университет за 4 години и да учиш веб дизайн, някакси нещата може би много се промениха вече и вече това малко или много не е релевантно. Трябва да си го чувстваш, трябва да си го усетиш. Аз започнах с прости графики, дизайн на списания,
И както казах, докато не бях скъсна на един курс, който просто да ме амбицира да го мина и всъщност и след това да заобичам това, което правя, нямаше как да започна с тази професия. Само ще проверя отново дали нещо има. Не, всичко е наред. Чудесно. За тук, може би по-скоро вие може да ми зададете по-късно въпроси, но пак казвам, всичко си е до себеусещане и ти да разбереш кое е най-доброто за тебе. В крайна сметка, най-много време прекарваме ние работейки. Така е устроен света и ти ако не чувстваш, ако не си доволен, нали, колкото и пари да ти плащат, ти в крайна сметка, ако се прибираш такъв уморушен, нали, сцеден вече, няма смисъл да го правиш това нещо. Следващото нещо, което според мен е малко по-практическо, е стъпки и процес на работа. Аз, както казах, смятам, че всеки си има собствен индивидуален подход, но може пък и много хора се доближаваме. Даже много се доближаваме. Аз съм малко олдскул към тези неща. Обожавам хартия, обожавам да пиша, обожавам просто да рисувам, обожавам да държа химикалка. Обожавам тефтери и не съм човек, който записва много ноутс на лаптопа си или снима и така нататък. В смисъл, аз предпочитам да имам просто лист и химикал, за да знам, че всичко е наред. Как се започва? Според зависи. Нали? Едно е, ако работиш с клиент, ако сте one-on-one, и дойде човек, който си няма и халхаберна идея какво иска, дойде и ти каже, искам просто един уебсайт. И ти не знаеш какво да направиш и ти даде, в смисъл, и дори да ти каже, давам ти пълна свобода, нали, в крайна сметка това е проекта на клиента. И ти няма как да кажем, че този човек ти не го познаваш, виждаш го за първи път. Ти няма как да знаеш какво му е на него в главата. И дори да направиш най-уникалния невиждан дизайн, който никой през живота си преди това не е правил, на него може да не му хареса по проста причина, че не е това той. Затова, да кажем, почва с много ресърч, с много срещи. Общото е едно подаване на пинг-понг топка, ако човека на среща наистина не знае какво иска. Мога да ви дам пример всъщност от един от последните ми проекти, той може би ще види бял свят утре. Става въпрос за едно момиче, което рисува кимона. И просто иде при мен и ми каза, стария ми уебсайт е ужасен, искам нов брандинг, искам ново всичко. И ми каза точно това нещо, което ви казах и на вас, дам ти пълна свобода. Аз смятам, че човек, който усеща хората, колкото и нали, нещо да звучи това, и може би правя и добър ресърч. След което просто разгледах нейната работа, разгледах дори личния инстаграм профил, в смисъл е такива малки работи. И примерно видях любимия и цвят, или поне цвета всъщност, който присъстваше най-много. Видях просто начина на рисуване, начина и на работа, след което и презентирах всъщност това, което мисля да направим заедно. И реакцията беше, ма ти откъде знаеш кой ми е любимият цвят? И аз, нали, едно птиченце ми каза. Нали, това си неща вече, които наистина, когато се отдадеш на проекта си, в смисъл ти си длъжен да ги направиш. Ти няма как да избягаш от това нещо. Просто сядаш и действаш. След като се мине тази тежка работа относно нали, какъв брандинг ще правиме, какви цветове ще използваме, почваме да строим. Но как почваме да строим? Аз лично строя по този начин. Това са просто части, малки откъснати снимчици на хартийки, които всъщност са разпръснати. И целият ми апартамент в всякакви различни тефтери. Примерно намерих си тефтер, който примерно да кажем е за сметки, нарисувани цветенца върху deep wire framings. Но общо взето, когато започна да правя уебсайт и да правя блокове и общо взето да си го представя, да го видя, винаги го правя първо на хартия. За мен е самата визуално е по-лесно, нагледно е, деца казва, може да си го хвърлиш на земята, ставаш, поглеждаш,
разместваш, рисуваш. За мен това е най-добрия начин и един огромен съвет. Никога не хвърляйте нищо. Пазете тези неща, защото не знаете дали ще започнете някаква нова работа, да кажем, след един месец и ще бъдете: а, аз имах дизайн за това нещо, който примерно не стана за този проект, но ще стане за друг. Нали, сега не искаме да, нали, да почваме да си трупаме, но дори можете дигитално да си ги направите тези неща и да си направите един готин файл с дизайн идеяс. Защото смятам, че наистина е от огромна полза това нещо. След като приключи за мен лично този целият проблем с... но не е проблем, но това цялото нещо, изровене из листовете, вече трябва да ми се мине всичко на онлайн. Аз използвам Figma. Figma за мен е най-уникалната програма в момента, тъй като аз използвам Figma в момента за всичко. Като започнем дори от прости графики за социални медии, банери, елементарни банери, дори фото едитинг, но нещо, но говорим, нали, за много малки неща. Само го не говорим, нали, за фото едитинг, за примерно ако някой иска снимка за списание. Нали. Говорим за всичко дигитално. За мен това е най-уникалното откритие. И даже ще ви кажа, преди може би няколко месеца приключих работата си в една много-много тежка корпорация, където хората бяха чудесни, но имах менеджер динозавърния, тя самата така се наричаше. И това беше човек, който отхвърляше нови програми. Тя правеше веб банери на InDesign, което за мен до ден днешен аз това не мога да го разбера, защото InDesign е програма за книги, за списания, за много по-различни, много по-различни неща. Отказваше да използва Illustrator, защото за нея Illustrator е олдскул програма. И понякога е много трудно, нали, когато си млад човек и искаш да предложиш нещо ново на малко по-старо закостеняло мислене, малко трудно е. Трудно е, но и затова вече не работим там. Но да, Figma е може би най-добрата програма за това нещо. Разбира се, има и Sketch, има Adobe XD, Figma също така е абсолютно безплатно, нали, ако си все още, нали, в началото си още любител, тъй като и да работиш сам, да кажем. Ако работиш вече с по-голям екип, вече има и платени версии, но това вече, нали, е малко по-лична тема. Друга програма, която мога да се използва, аз бих казала Illustrator. По проста причина, че пак можеш да правиш блокове, правиш си артборд, слагаш снимки, можеш да го въртиш както искаш. Но да, така че да, след като се мине това нещо, отиваме в Figma и това е обикновената позиция, в която аз работя, когато работя от вкъщи. Моите приятели знаят. Общо взето няма човек, който да не е получавал снимка от мен, как съм, ето така. Така че това е тъмната страна на, да кажем, на веб дизайна, особено ако си работиш от леглото. Тъй като аз съм човек, който в 2 часа през нощта решава, че ама този цвят примерно би бил много добър, но не искам да седна на бюро. Или сядам, но така изглежда за мен един веб дизайнер в процеса на работата си. Да се върнем на Figma. Ще ви покажа всъщност един много прост wireframing по един много, не много стар, но да кажем проект от преди няколко месеца. Това е най-простия вариант на wireframing, който е добър за начало. За начало на проект, за да се презентира пред клиент. Нищо, тук няма нищо специално. Даже си спомням, че аз съм си говорил с хора, които ми казаха: ма това е прекалено, прекалено е дизайнато, прекалено е пипнато. Трябва да бъде по-просто. Но това е най-добрият вариант за мене да се направи самия wireframe, за да се презентира пред клиента. И той да го разбере и да може да даде адекватен фидбек след това.
Понякога и клиентите и не разбират, че всъщност това не е финалния дизайн и това няма да бъде крайния продукт. Аз смятам, че до сега съм била много щастливка съм, че общо всичките ми клиенти са готини и са млади хора и разбират, но съм получавала и много глупави въпроси. И понякога ни се просто трябва да замълчиш, да го премислиш и да го обясниш по... Все едно го обясняваш на дете, но няма как. В смисъл, за това има доктори, за това има адвокати, за това има и дизайнери, нали? За всеки си е добър в неговата си сфера. Но това е един абсолютен прост wireframing. Също така, не съм подготвила да ви показвам някакви неща как се работи с Figma, защото смятам, че е по-готино да си научим нещо за процес на работата, за как се намират клиенти, отколкото, нали, да си кажем как се центрира лого. Смятам, че това са неща, които всеки от вас може да научи за секунда от майка Google. И 100% имате го и този опит, така че да. След като се мине през всичкото това нещо, се почва всъщност дизайна. Аз когато работя сама, аз ти кодирам. Повече всичките всъщност уебсайтове, които аз съм правила, аз съм и веб девелопър на тях. Това е може би много по-тежката част, но не, няма да обсъдим сега тук. Аз съм го избрала да бъде така, защото аз може би съм свикнала да работя със себе си, имам си доверие понякога. Иде да знам, може би когато пък ти си направил дизайна и ти трябва да го преместиш вече да го пуснеш лайв, обаче каквито и да въпроси имаш, ти си ги задаваш сам към себе си. Няма, нали, тук няма как да се, няма да се, се свържеш с някой, който, примерно да кажем, ти връща имейл вече 5 дена, в същото време, примерно клиентът те пушва, че, нали, какво става с уебсайт ще бъде ли там. Така че, да, аз и кодирам, но тук говорим само за самия транзишн от този basic wireframe, вече за нещо workable, изпълнено с цветове, с правилните фонтове и така нататък. И нещо безумно много, много, много важно, което до сега може би никога не ми се е случило, никога не са се получавали, някакси нещата не са се получавали от първия път. Така се случва, че винаги има back and forth, но това според мен е, всеки дизайнер си го знае, няма значение дали си веб дизайнер, дигитален дизайнер, графичен дизайнер. Просто когато работиш с хора, така са нещата. Аз дори самата себе си, когато правя някаква презентация или нещо, което е нещо лично за мен, поглеждам сега, всичко е наред, поглеждам го утре, мине, какво си, защо си го направила сега това, какво си мислила, нали? Така че това е общо един много, много дълъг процес. Ако сте късметли, в най-добрия случай, може би един месец всичко това може да приключи. Но отново, нали, всичко става на въпрос за колко е голям самия проект, какви изисквания е имал клиента и абсолютно всички тези неща. Сега нещо, което е малко по-забавно според мен, е да ви покажа някакви интересни неща, по които съм работила. Доста са различни едни от други, но пък смятам, че са цветни и забавни. Може би с малки истории за как са минали самите проекти, мисля, че би било приятно. Това, което виждате нагледно, мога, ако вече някой има повече интерес, може да ми пише след това и да обясня малко повече. Това е един уебсайт, който всъщност беше готов преди, може би преди няколко, може би преди година, но компанията реши да се ребрандира и с едно ребрандиране общо взето върна всички в стартова позиция. По този проект аз бях наета от една
от една агенция, така че тук аз кодиране нямам. Тук единствено нещата, които съм правила аз, са абсолютно визуално дизайна. Нарочно също така съм оставила файла по този начин, за да ви покажа, че можеш да бъдеш меси, няма проблем да... Няма нищо страшно да бъдеш малко разхвърлен, няма нищо страшно леерите да не са ти наименувани, няма абсолютно нищо страшно в това. Даже напротив, аз смятам, че ние сме креативни хора в крайна сметка и това си е чара на човека. Така че, да, абсолютно всичко, това беше наистина един много-много дълъг проект и ето, нали, може да видите как нещо, което е почти готово, просто с една малка идея от кой знае всъщност колко е решил това в тази компания, че сега е момента да се ребрандира, точно когато е поръчен нов уебсайт, който е готов. Да, трябва да се върнем в стартова позиция. Мога да ви покажа и линковете. Той в момента все още всъщност се строи. Така че, да, те първа ще бъде лайв. Но беше един страхотен проект, страхотен екип, бих казала, от хора, с които се осъществи това цялото нещо, но много бели кости. Но да, проектът, за който ви говорих, с момичето с цветовете, това е девойката, която се казва Луна, да, художничка и всъщност аз смятам, че по принцип при нея цялата идея на уебсайта е тя да може да си продава хем картините, хем да продава едни кимона, които тя самата рисува, но в същото време, нали, и да може просто хората да я опознаят нея чрез нейната работа. Аз съм човек, който наистина бяга далече от този стандартен e-com лук на един уебсайт, където влизаш, ти си бомбандиран с shop here, shop now, buy now, категории на продукти, цени, това ни е новия продукт. Абсолютно бягам много надалече от това нещо. Защото, да кажем, това, нали, не е моята среда, но аз така го виждам. Ти като един бизнес person, Ти си един малък бизнес, там има толкова още много, толкова по-големи от теб. Бъди различен, направи нещо по-различно, нещо по-нестандартно, за да привлечеш така на хората вниманието. Защото ако направиш един стандартен уебсайт на Shopify, няма... Ти просто се загубиш някъде. Имах такъв подобен разговор с една моя позната, която също има моден бранд. Сравнително малък бранд, но безумно, безумно успешен. Казва се Бай Браун, може да го проверите, ако искате. Си говорих с нея, особено примерно относно Google Ads и как тя просто вече не дава пари за тези неща, защото там има компании, които дават, хвърлят милиони за всякакви кампании и всъщност ти няма как да се мериш с тях. Затова за мен е по-добре да си намериш твоите малки ниши, твоите малки места, където можеш да направиш нещо и всъщност можеш да бъдеш забелязан. Сега, нали, да не говорим, нали, че все пак това нещо трябва да стигне по някакъв начин. Нали, да кажем така, че искаш, не искаш, нали, трябва да го пушнеш по някакъв начин. Но като цяло, да, аз една вечер не знам какво гледах, даже, не, глупости. Ето сега една смешна история ще ви кажа. Мисля, че разлях вода или разлях някакъв сок, нещо разлях. И просто го гледах това, тази локвичка, преди да забърша. И нещо просто си казах, викам, това колко готино ще седи, примерно, е така, като на хартия или на една страница, на уебсайт. И почнах да си играя и всъщност тя ги нарича blobs, аз просто ги наричам watercolor marks, тая, нали, всеки си ги нарича както иска. И всъщност решихме да ги използваме с самия уебсайт. Както виждате, той е малко или много недовършен проект.
Всичко е почти готово. Ще ви има утре как ще се случат нещата, тъй като това е нещо, което аз и го кодирам. Така че, да, ще си искаме по всичко да е окей. За цветовете, както казахме, по принцип това розово не беше моят свят, но нали, тук вече се учиш да правиш ти компромиси. Но преди с нея, примерно, да стигнем до това нещо, гледахме цветове, пращаха се цветове. Не съм и показвала други уебсайти по проста причина, че не исках тя да има в главата си някаква идея, че иска да бъде като някой, а по-скоро тя да си види какво ще е нейното, нали, кое на нея ще й хареса. Пък и това е човек, който също е креатив по професия, така че, да. Другото ми, едно от най-последните ми бижута, така да ги кажем, е сайта на Клубовна резиденси. Клубовна е едно много готино арт social space в центъра на София, което го държи моя приятелка. И всъщност този уебсайт, този клуб, който съществува всъщност от много, много, много време, той никога не е имал уебсайт. Честно да ви кажа, имала съм клиенти, които са идвали при мен и са ми казали, нали, оф, трябва ми уебсайт, айде да седме да направим нещо. И аз съм си казвала, нали, боже, ма не ти трябва уебсайт. И честно казано, наистина почвам да си мисля, че много в днешно време, тъй като имаш Instagram, имаш TikTok, имаш толкова много неща, понякога просто това не ти трябва. Не, ако има някаква функция, да кажем, ако идеята е, примерно, да букваш нещо, да купуваш нещо, да. Но малко е така като презентации, нали, всички сме виждали тези красиви Instagram профили, всички гледаме TikTok, всички имаш YouTube Shorts, имаш толкова много неща в днешно време, където ти можеш да репрезентнеш себе си. Така че за мен идеята да правиш уебсайт само ето за така, съм против. Но в крайна сметка, нали, пък това при мен е it pays the bill. Така че, нали, тук малко, може би съм на двете граници. Но както и да е, но този уебсайт, той също тъпърва още неща ще има, които ще се работят по него. Беше безумно забавен проект. Божана всъщност, която е нейно това място, ми даде абсолютно пълна свобода. И общо взето това беше много готин клиент, той е приятел всъщност, да се работи заедно, защото ние в последствие се сближихме повече. И че ми даде абсолютно пълната свобода. И това наистина просто е удоволствие за един креативен човек. Просто удоволствие, че нямаш, ми искам, примерно, искам синьо, искам айди кой си фонд, искам, примерно, всичко да е в една линия, нали, нямаше такова нещо. И беше изключително приятен проект за работа. Много забавен, много различен, нали, снимките са, мисъл, варижат от нещо много класи до Trashy Camp, но да, много забавен проект бих казала. И както виждаме това нещо в момента, сега ще ви покажа нещо абсолютно тотално различно отново. Този проект е отново нещо, което е започнато миналата година, което все още не е видяло дневна светлина, по простата причина, че това е свързано с първия уебсайт, който ви показах, който ви казах, че обжедът са ни върнали от стартова позиция заради факта, че компанията реши да се ребрандира. Това е един проект за една платформа, която може би това ми беше толкова приятно за работа, тъй като аз тук играх ролята и на концептуален дизайнер. Работих заедно с копирайтер, с арт директор. Общо взето бяхме, т.е. ние все още сме, доста голям тим. И общо взето брифа беше само обяснението на самата платформа. Честно казано, аз нищо не разбрах в началото. Толкова въпроси съм задавала и може би много се успокоявах, че всички задавах въпроси, никой нищо не разбираше. Защото платформата е всъщност портал за клиенти на компанията да работят заедно, да шерват неща. А самата компания е, по най-лепия начин преведено, съюза на
на най-големите фирми за гуми в света. Нали, и като го чуеш това нещо и ти самия си кажеш, боже, това е толкова, нали, скучно. Но като цяло, от една, мисъл, от една твоя представа, че всъщност това, това е скучно и хората са скучни, и компанията е скучна, всъщност стана нещо много весело. Аз обожавам цветовете на цялото това нещо, което ви показвам в момента. Наистина ми е едно от най-любимите неща, тъй като аз направих няколко различни... Дайте, може би сега малко по-добре ще ги видите. Минахме през много различни идеи, много сухарски идеи. И аз просто си бях правила някакъв ресърч и ги видях тези геометрични фигури, а пък... Значи това беше за миналата година, но дори за момента големи геометрични фигури, големи фонтове, просто всичко голямо и крещящо е, може би, свой като някакъв тренд. Да, и сглобихме го това нещо заедно. Помня, че бяха много против розовото в началото. Искаха нещо по-зелено. Обаче аз това розово просто не го пусках и седиш и се бориш, но разбира се, нали, не се бориш нали, злобно и лошо, а просто сядаш и обясняваш и показваш примери и казваш защо това би работило. Нали, независимо, че това е един голям проект, реално на повечето, за най-големите фирми, нали, те имат вече и такива фокус групи. Нали, процесът е малко по-различен, на които наистина биха могли да бекъп на твоя дизайн, ако това би харесало на хората. Но си спомням, че накрая, в крайна сметка, съгласиха се с моето розово-синьо лунар. Почнахме да използваме тези шейпс навсякъде. Гумите, не исках аз да слагам тези гадни, тежки гуми, така че решихме да сложим нещо малко по-нежно. Спирали, обърчи. Така че да, не ви показвам в момента един също от най-финалните варианти, просто защото нямам възможност да го направя това нещо заради такива неписани закони. Но да, може би това ми е едно от най-красивите неща, които съм правила до сега. Само секунда. Да, малко ще спрем за момент, за да мога да отговоря на част от въпросите ви. Или може би след това. Накрая, дали мислите, ще е по-добре? Не, може би да минем сега през... да, може да минем сега малко през въпросите, че стига сме гледали малко суха теория. Така, какво ме вдъхновява? Всъщност имам слайд подготвен за това нещо, но вдъхновяваме любов, вдъхновяваме време, вдъхновяваме весели моменти, вдъхновяваме щастие. Вдъхновяват ме също така много филми и музика. Аз смятам, че ти като човек, като креативен, ти можеш да... Деца вика, разходиш по улицата, виждаш ни цъф, нали, дръвчета и това вече, това нещо може нещо да направи в главата ти и да си кажеш, боже, нали, това би било изглеждало страхотно в нещо. Аз гледам да бъда много позитивен човек, много спокоен и аз вярвам, че на такива хора им се получават нещата. Имам много неща, които съм ви подготвила да ви покажа, където може да си правите ресърч. И да си намирате някакви готини неща. Но обзето, това е. Най-големият компромис, който съм правила, може би, де да знам, много компромиси съм правила и неща, които много съм се ядосвала. Обаче ти няма какво да направиш, просто казваш да. И винаги са ме съветвали и са ми казали, нали, това не е твой проект, това е проект на другия човек и аз винаги съм се борила и съм казала, не, ама това моето име отива отзад. В крайна сметка ти го правиш за някой друг. Ако този човек е щастлив, тогава и ти тъй, че трябва да си щастлив. Отново ли пиша? Да,
но също така нещата, които правя, нали, не са особено, не са много, много, много сложни. Мога да ви покажа един уебсайт или вие самите може да го видите. Казва се Multiple Identities. Това беше нещо много безумно сложно за правене, но тогава имах всъщност и човек, който малко ми помогна. Това беше доста... това беше много, много голям проект, но всичко от нулата. От, до, от, до, от, до. И така. Правите ли потребителско проучване преди да започнете да работите по дизайна? Правя, но го правя относно какъв ще бъде проект, какъв ще бъде, да кажем, продукта, който, ако клиента ми продава нещо, какъв е продукта и той всъщност на кой го продава. Аз, както казах, може би вече за толкова години, толкова години, не са, може би 6 години, съм намерила моя дизайн, моя стил, да кажем. И гледам общо дето винаги да съм много, много да бутам към тази посока, отколкото да направя някакви различни неща. Следа трендове, абсолютно. И се съветвам с хора. Това може би, това ми е помогнало толкова много пъти. Съветвам се и показвам. И показваш на приятели, показваш на колеги, ако имаш някаква друга работа. Просто показваш, за да чуеш мнение и не се сърдиш. Защото всъщност, нали, в крайна сметка това ще са хората, които ще ти видят на края работата. И ако тях не ги грабваме, значи може би нещо си изпуснал, нещо не си направил като хората. Ох, аз много благодаря. Любим проект. Ами то аз малко казах, че то всичко ми е любимо общо взето. Честно казано, може би един от най-любимите ми, имам те първо да ви покажа, той е един проект за Fest. Fest е една компания за мебелен дизайн и може би Multiple Identities. Ма той е хубавна, ма той... Е, това е, че нали, когато си е твоята работа, ти си обичаш. Имаме, може би, един от най-старите ми неща, които съм правила, нали, в момента, като ги погледна и съм си казала, Боже Господи, какво си мислила, нали, защо? Но в крайна сметка, нали, това си е твоето си нещо, аз дизайните си ги виждам като, нали, като то си е част от мене, нали, то си е моето си, аз съм си го правила. Но може би да кажем, айде, Multiple Identities, да кажем, просто защото е много, много, много див уебсайт. Използвам изкуствен интелект и ако да, кои инструменти бихте препоръчали? Не използвам и съм, може би, от хората, които просто отказвам, не искам. Знам, че ще ми направи живота много, много по-лесен. Ще ми спести безумно много време. Но просто си казвам, нали по-добре седни малко и нали, замисли се, стигни ти самия до правилното... До правилното нещо, нали, малко ресърчни, напрегни се. Хем ти самия ще научиш по-лесно, ти самия ще го научиш, ще го запомниш. Защото иначе аз мога да питам ChatGPT, да си го копирам, да си го плосна някъде и какво ще ми остане в главата в крайна сметка. Но това абсолютно е изцяло мое мнение, масово хора около мен го използват и, нали, използва го много, може и да има също мнение като мен, но го използват по проста причина, че наистина улеснявате и работиш бързо, но аз го правя по този начин, сега не се знае утре какво ще ми штукне, но за момента работя по този начин. Защо няма респонсив варианти на дизайните? Има на абсолютно всеки и винаги когато се започвам да правя дизайн, аз започвам от мобилен дизайн. Факт в момента, тъй като следиме аз и, да кажем, клиентите ми, нали, следиме го за какъв е трафика по уебсайтовете, повечето при нас, при тях, идват от компютър, т.е. от декстоп.
Бединици са тези, които, нали, имат по-голям трафик от мобилен, което за мен е абсолютно необяснимо, но според мен може би идва от това, нали, какъв е уебсайта, за какво е. Нали, аз примерно в моят телефон, нещата, които аз гледам през телефона ми са новини. Аз от телефона си не пазарувам, аз всичко го правя на компютър. Аз предпочитам по този начин и всъщност много хора около мен са по така. Но аз знам, но винаги се започва от мобилен, просто не съм ги изкарала да покажа и да обясня. Но който има желание, абсолютно може да се свържи с мен след това и може да седнем наполовина и да си ги обсъждаме и да си показваме. А как избирам цветове и шрифт и как ги защитавате? Много трудно. Много трудно, защото просто имаш толкова много там, че ти ставаш кривоглед, ти ставаш луд общо взето. Но да кажем, всичко идва от самата тема на проекта, по който работиш. Айде да кажем, нали, давам съм за пример, може би, защото е най-лесно, този последния с момичето с художничката. Тя е художник, тя е много нежна. Аз исках нещо много нежно, много нежно за нея. Аз така да го виждах в моята глава. Защото гледам да го съчетая с какъв е и самия продукт. Не знам дали, как мога да ви напиша самия уебсайт, Multiple Identity, за да видите примерно там колко е много по-роботизиран самия шрифт. Но всичко идва от какъв е самия бранд. Цветовете, отново ще покажа, ще ви дам всъщност правилните ресурси, където обжето влизаш и почваш да си играеш. Гледам много снимки, гледам картини, гледам филми. И обжето ти оттам ги учиш тези неща и оттам вече може би, нали, изсвикваш и знаеш горе-долу, които цветове работят в главата ти. Нали, как да ги сложиш заедно, че да се получи. Сега, никой не става от първия път. Аз самата съм правила някакви такива много такива questionable design, дето си казвам, Боже, нали, защо по този начин, защо така си ги сложила? Но да, да, съжалявам, тук още въпроси дойдоха. Имаш наистина много неща, много цветове, много, много фонтове там, но просто сядаш и ресърчваш и могат часове да минат. Аз просто за един фонт на някаква елементарна презентация, мене ми се е случило да седа по 2-3 часа, просто защото има много и на мене всичко ми харесва. И така, как го защитаваш вече? Защитаваш с добър ресърч. Показваш защо това нещо би работило за клиент, който продава даден продукт. Показваш трендове и защо това е модерно, а това не е. Показваш защо това е нещо от 2000-та, а пък това в момента работи. И това го има. И това го има навсякъде. И, нали, не се опитваме, и, нали, опитваме се да страниме от това да бъдем като всички, но като цяло, нали, ако навсякъде виждаш изчистени, нали, четливи, разбрани дизайни, нали, общо взето явно виждаш, че това работи и хората точно това е, мисля, че. Само да проверя. Мисля, че е точно това. Да. Точно така. Затам сигурно ще има много въпроси, така че затам, ако искате, ще ги оставим за след като приключи самата презентация. Да, ще поговорим още малко и за самата ми комуникация с клиенти и ще дам и доста примери за как, кое, как и защо да не по някакъв друг начин. Може би имаше още едно-две неща, които си мисля, че биха... Да, исках ето това да покажа. Всъщност това отново е нещо много-много, мисля, отново различно от нещата, които съм правила. Различно от другите проекти, но това бяха няколко страници за този бранд фест, който ви казах.
Много цветове, много шарено, много от всичко, но аз го обожавам. Аз съм човек, който много обича черно-бяло и примерно един pop of color. И общото да сме минималисти. Просто дизайна ми е по този начин и да имаме просто големи шрифтове, всичко да е голямо, голямо, голямо. Но тук вече нали, работиш за бранд, който си има брандбук, който си има история, който е там и ти следваш. Просто нали, ти трябва да го фолнеш. Разбира се, винаги можеш да предложиш нещо, което е малко по-различно и аз винаги това и правя. Ако е, да кажем, при тях както беше, показваш нещо, което е много on brand, нещо, което 100% ще работи за тях нали, от гледната точка на самия дизайн, но можеш да покажеш нещо, което пък ти смяташ, че що пък да не работи, нали? Що пък да не го пробвате и това нещо, нали? Но винаги след това се изпада в едни дълги дискусии. Между другото, нали, страниците на Фест са много по-различни от това в момента. Но общо взето, да, беше много приятен проект, много просто красиви, работи с красиви снимки, работи с хубави фонтове, работи с много меки, топли цветове и такива неща ти доставят удоволствие. Работата е приятна, клиентът е приятен. Та така. Ще се върна към презентацията. Отново, ако искате, мога да ви покажа още работа, но може би е хубаво просто да минем през всичко и вече след това да видим какво сме покрили, какво не е, какво остава. Пък и нали, не искам да се натоварвам в този четвъртъчен вечер ден. Да. Така. Tips and tricks. Тук общо ето съм събрала точно тези неща, за които ставаше на въпрос. За всякакви линкове, за typography, за снимки, за mockups. 100% са нали, неща, които всеки човек може елементарно да си ги намери в Google. В смисъл, влизаш, пишеш и разбира се, ти излизат много. Но това, примерно, което аз съм събрала, са неща, които отнеси ми време и си работя с тях и знам, че изглеждат добре и са, да кажем, approved fully. Също така, ще споменем и за вече, нали, комуникация и въобщето какъв типаж човек би трябвало да бъдеш, когато работиш с клиенти, защото според мен това е може би малко по-трудната част. Дори, може би е по-лесно да правиш дизайни, отколкото понякога, нали, да седнеш и да общуваш с даден човек. Тук съм ви ги оставила, но нали, всеки от вас може да си ги прочете отделно. Не знам дали има смисъл нали, да минаваме през всички тях. Това са 10 принципа на добрия дизайн от Дитерам. Дитерам го споменахме в началото на семинара. Той е този немски продукт дизайнер, който е. Той всъщност е един от основоположниците на дизайните на марката Браун. И дори да го гугълнете, ще видите колко всичко, колко е чисто, колко е подредено. Доста са. Ако искате така, набързо си ги прочетете, но смятам, че това, да, това може да си го прочетете вече в къщи. Ето така, за да не го кръпваме отдолу. Но всъщност неговите дизайн принципи, заедно с няколко други буклета, които аз имам вкъщи, са неща, които аз чета непрекъснато, гледам, обожавам книги, обожавам каталози, обожавам по-underground списания, нали, не списания тип Vogue и Glamour, не списания, които нали, трябва да отидеш до някаква такава стара книжарница или някаква такава по-underground и може да си ги намериш, защото де факто ти там виждаш истинските дизайни, там виждаш много повече свобода. Пък аз вярвам, че дизайна е свобода, дизайна е нещо, което
аз му го казах, мисля, че се го казах и преди, дизайна е нещо много субективно. И общо взето, мисля, ти може да си разбран от този, обаче да не си разбран от този човек. Така че стига да работи за теб, стига да те правиш щастлив, нали, go for it, do it. Виждала съм неща, които са били абсолютно unreadable, но просто е толкова eye-catching самото, толкова те впечатлява цялата общата картина, че нали, въобще не те интересува, че примерно не мога да прочеш какво беше на петия ред, защото примерно не е важно, нали, това не е, как се казва, листовка за лекарства. Така че вярвам в свободата на дизайна и в простотата му, абсолютно. Тренс. Тук съм изкарала, може би, да кажем, това, което малко или много е релевантно за, може би, за последните няколко години, което аз самата виждам доста, може би части от това виждам и в моите дизайни понякога или поне в, да кажем, първоначалните ми идеи. Имаме всички тези glitches, точно е тези светещи цветове. Този глас ефект, който се слага на самите страници, този бароков Bauhaus, simple, много-много прости дизайни, изчистени дизайни. Big typography, това аз съм влюбена в... Аз много обичам, просто харесва ми много да има големи текстове, а работя пък с една жена, която от клиент, тя се превърна в много добър приятел за мен, която е тотално обратното и просто и не ми дава. И нали, тук вече малко има и момента на, нали, добре, ти си ми приятел, ма ти си ми и клиент. И нали, не знаеш всъщност как да тръгнеш към този човек. Но, примерно, тя обича всичко да е много малко, нали, много елегантно, но аз смятам, че пък и големия фонд е елегантен. Нали, много зависи как го виждаш ти самия. И ето аз, примерно, това, което виждаме в момента, за мен това изглежда много, много красиво и пак много елегантно. И това е всичкото, идва това нещо от фонда. Може, дори да е такова маничко, нали, пак може би би било окей, но тогава няма да е толкова крещящо и може би така ти се набутва в очите и да ти прави толкова впечатление, както ти прави, примерно, в момента. Този последния дизайн, който е тук, това е Bento Box дизайн, който аз самата го виждам абсолютно навсякъде. Това е нещо, което Apple много често прави също. За мен това не работи, но това е просто, защото моят стил, да кажем, не е такъв. Но това го виждам на много места. Самите вие може да ги гугълнете. След това, като видите самата презентация, може да си отидете на линковете и всъщност да видите малко повече примери за тези неща. Да, обзето сега какво ще видите? Ще видите малко, ще видите фонтове, ще видите много... Събрала съм програми, които всъщност са много готин чеклист дизайн, когато тръгнеш да работиш по проект. Това е за хората, които предпочитат да бъдат дигитални. Аз, както казах, аз обичам хартия, затова съм с по 5 тефтера, с по 500 000 хвърчащи листченца около мен. Но това нещо, чеклист дизайн, много-много помага, ако искаш да имаш всичко онлайн и да го гледаш там. Shapes за... Отново, да, ще видите няколко примера. Това е за хора, които, да кажем, не им занимава толкова с графичния дизайн. Ако нямате дизайнер, който работи, нали, с вас, а вие трябва да правите графики, има много, безумно много програми, които всъщност биха го направили за вас. Или някой вече го е направил за вас. И това са неща, които са абсолютно безплатни. AI Images. Аз страня по принцип да използвам снимки, не обичам снимки в дизайните ми, обичам фигури, обичам цветове, но пак много, много помощни уебсайтове.
Това ми ще малко, малко или много го покрихме от, за мен е лично самата в един от въпросите, но за Inspirations, сега тук малко по-дигитално, абсолютно бих казала Website Awards, Behance, Mobin и Footer.design. Footer.design, ми ще разбират от самото име. То е, да, само за Footer. Но има супер готини неща, има работа на много, на много готини млади хора, които просто може си, си разглеждаш, виждаш кое примерно, кое би работил, кое не. Може да се съберете да си обсъждате смисъл. Awards, според мен, може би е един от най-добрите уебсайтове за, за всякакъв вид неща. Аз даже онзи ден не знам какво гледах, за някакви Instagram постове търсих, което то няма много общо, защото Awards по принцип е, е сайт, който набляга изключително много само на уебсайт, на уебсайт дизайнс. Но пък си намерих и за Инстаграм неща там, така че всичко е наред. От друга страна, аз смятам, че това, тези music, movies, books, architecture and love са неща, които пък те инспирират от една друга, малко друга призма, от една друга перспектива. Стари филми, хубава музика, архитектури на, на, на сгради, стари книги дори, хубави истории. Вие, нали, когато си дизайнер, аз смятам, че ти имаш това въображение в главата си и всичките тези неща някакси е така, натискат ти едни определени бутони и ти работиш. Аз по принцип много, например, много добре спочава работата вечер. Сега малко, тъй като си промених с цялата програма и вече почнах да ставам в 6, нали, малко се преобърнаха нещата, но по принцип аз съм човек, който сляга дълго, много късно, по проста причина, че вечер на музика, на, на филм за фон, просто получават нещата. Нямам нито проблем с фокуса, нито с концентрацията. Да. А пък е така сутрин да ме накараш, нали, да седна и да, да брейнсторвам дизайни, ми не ми е да, да кажа най-предните неща никога. За цветове, ето няколко места, които, нали, може да, да се разглеждат някакви color combinations, различни трендове в цветовете. Пантоне бих казала, следете го непрекъснато, тъй като всяка година Пантоне пуска цвят на годината с много готини визуални файлове, които съпортват този цвят, с много, много хубави истории написани за цветовете. И също може да се види, нали, и как, да кажем, цвета на, на годината се използва в, се използва в модата, използва се в архитектурата, използва се в, абе, общо взето във всеки, всеки един бранш на, на дизайн, на дизайн света. Да, какво още? Да, абсолютно всичките Adobe Colors, всички го знаете. Аз всъщност и Пантоне, според мен, го знаете повечето, но, нали, все пак мисля, че са някакви неща, дето, нали, worth mentioning. След това за типографи, абсолютно всичките тези са безплатни. Имам също един, мисля, че един от тези сайтове бяха един уебсайт, който ти можеш самия да си направиш фон, което смятам, че е доста готино. Нали, стига да имаш, да ти се отдават тези неща, да имаш времето, да имаш ресурса. Би било доста, нали, готино да седнеш сами да си рисуваш буквичките. След това имаме за мокъпс, само две съм сложила, защото топло взето навсякъде има всичко. Аз ги харесвам, защото са повече, мисля, и двата уебсайта, които съм сложила, имат по, някакси по-нови неща, нали, не са тези стандартни мокъпс, които, нали, виждаме, по което просто е телефон и един огромен, нали, просто един огромен екран, а някакси са по, самата обстановка е по-сетинг и когато го покажеш това нещо на човек, някакси той повече го разбира. Пък имаш, има и мокъпси за, за всякакъв вид неща, нали, не са само за дигитални, за телефони или за таблети или за компютри. Имаш, примерно, етикет на, на бутилка, имаш някакви ключови държатели, малки кутийчици, имаш, абе, всичко, да. Така че, да, мисля, че са доста готини.
Следващите неща, които така, да минем набързо, т.е. не знам колко е набързо, но може би малко или много сме говориха за тях, са качества, които смятам, че човек, че са полезни всъщност и е добре да ги притежаваш, независимо дали работиш само с един клиент или работиш в компания си на позиция веб дизайнер и тогава вече, нали, тогава не работиш само с един клиент, тогава работиш примерно с петима клиенти и обжето си малко така насякъде. Да, комуникацията е едно от най-най-най важните неща. Аз съм правила много грешки, защото просто аз понякога не съм слушала. Или слушам и после задаваш един същи въпрос много пъти и, нали, честно казвам, това напряга всички в крайна сметка. Pay attention to your surroundings. Това става във връзка с... значи, на първо място трябва да си много... Трябва да си професионален. И, нали, ти може да си един пред, нали, пред твоите приятели едно дивотино. Но, нали, когато вече се видиш с един сериозен човек и нали, работите заедно, много е важно да има някакви граници. Аз така съм и стегли обстоятелството, че всъщност аз и моите, абсолютно всичките, един от моите клиенти, ние сме, но говоря за тези личните, за тези, които съм била аз едно one-on-one, а не, нали, когато съм била част от голям екип, но всичките са тези индивидуални, всичките до ден днешен, това са се превърнали в едни от най-близките ми приятели. Така че може би при мен малко границата е леко размита, което дадох ви, нали, пример, не всеки път е окей. И тук вече, нали, може и малко и приятелството нали, да пострада за работата, да не говорим. Опитвайте се да бъдете позитивни. Нали, в крайна сметка, нали, това е работа, която ти си напрекъснато зад компютър. Такъв е света, в който живееме, че така са нещата. Няма как да вършиш тази работа на лист хартия или просто е така в група хора да си говориш. 100% е, нали, имаш моменти, в които, нали, напрегнат си, не виждаш вече, нали, де толкова си да слоиш очила и главата те боли, вече, нали, бяла коса ти никне, спи ти се, чуваш птичките. Или да кажем, навънка е толкова хубаво времето. Аз примерно да ви кажа, ние тук не виждаме много хубаво време. Мисля, лятото дойде тук преди една седмица. И нали, виждаш примерно колко е хубаво времето навънка, но знаеш, имам крайен срок и ти сядаш и работиш. Но въпреки това, трябва да останеш позитивен и винаги да се опитваш да си презентираш работата в най-добрия начин. Опитвай се да бъдеш убедителен. Убедителен тук отново става въпрос за вече, когато си защитаваш своя собствен дизайн. Опитвай се да разбереш клиента, опитвай се да го, може би да го опознаеш първо. Дори някакви такива елементарни въпроси. Една моя приятелка всъщност преди време, това малко от нея го крада, но Любе, се занимаваше с интериорен дизайн и всъщност по-скоро да ти подбере, нали, продукти от различни места. И всъщност въпросите към хората, които тя задаваше, примерно не бяха, нали, коя ти е, нали, прати ми примерно борда си от Pinterest, а беше от сорта, нали, коя ти е любимата книга, какво обичаш да правиш в събота, коя ти е любимата храна. И бяха такива някакви супер прости въпроси, но всъщност достатъчно е ти да получиш отговор на такива неща, че да имаш някаква малка идея, нали, за какъв е човека срещу теб. И опознаеш ли клиента си, опознаеш ли това, нали, какъв е той и каква е неговата работа, общо взето какъвто идея проект да създадеш накрая, все ще е близко до него, бих казала. Negotiation. Тук става вече на въпрос за... нали, когато става въпрос за цена, тъй като, нали, парите винаги са, може би, най-трудният въпрос. Най-интересната...
неудобна тема за обсъждане, но в крайна сметка това е работа, нали? Ние не си правиме, не сме си гости да си сипваме кафета и така нататък. Ние работиме. Аз давам нещо, ти ми даваш нещо обратно. Така се случват нещата. Така че знаете колко струвате, и не се, въобще не се самовите да сложите лен, мисъл да кажете тук, а човек на среща да иска тук. Нали, в повечето случаи, нали, срещата е тук някъде по средата, но когато кажеш тук, трябва да имаш гърба, да имаш, съжалявам, че за израза, да имаш топките, да застанеш за това нещо. Много дълго време, да кажем, това, което аз съм таксувала, е било много, много ниско, но при мен винаги е било. Така съм си мислила, нали, може би ми трябва още опит, може би ми трябва още опит. Но вече доста време мина, сега не искам да казвам, нали, че взимам някакви огромни пари и така нататък, но много време мина и ти самия си, нали, погледаш си работа и си кажеш, Боже, нали, аз съм го направила това, знам колко труд съм вложил, знам какво ми е коствало това, какви курсове съм платил, нали, къде съм се лишил да хода, за да седна и да свърша нещо, нали. Ти знаеш самия колко си дал, така че абсолютно, просто знаете си цената. Да, опитайте се да разберете от срещната страна при разговори винаги да. Нали, мисля, че въобще тук дори не трябва да се споменава, да има някакви скандали с клиенти, нали, да влизаш, да настъпваш, да се опитваш, нали, ти да си тук, а той тук. Нали, не са така нещата, но смятам, че, нали, сме и големи хора в крайна сметка и знаем как да водиме елементарна комуникация. Да, relationship building или partnerships. Тук може би аз мога да ви кажа за това аз как си намирам клиенти. То всъщност всичко стана тръгнало само от няколко стажа, които аз имах. И всъщност стажовете ми бяха по, нали, ми помогнаха за огромен нетворкинг. Когато бяхме в университета ми, много от всъщност моите, да кажем, съученици там, те не са съученици, как са, колеги се казват. Нали, много хора предпочетаха, примерно, да се върнат обратно в България, да си карат стажовете в България. Не ми беше, смисъл, имала се моменти, да е било малко, нали, не е било много приятно тук, просто причина, че, нали, аз не говоря холандски. И пък, примерно, работата ми, всички в компанията говорят холандски. И, нали, не всички хора са щедрите на една маса и ще обърнете езика веднага. Но благодарение на тези стажове, които изкарах тук, хората, с които се запознах, влязох в такива много, много интересни среди и ходя постоянно по ивенти, ходя постоянно на някакви. Те са културни мероприятия, които винаги прерастват нещо малко повече. Ходиш и се запознаваш и благодарение всъщност на човека, при който аз карах най-първия си стаж в Амстердам. Това е човек, който до днешен ме взима и, нали, винаги е такъв. Ти познаваш Магдалена. Магдалена се занимава с уебсайт. И всъщност вече заради нея, може би, трима или четирима хора, с които са свързали с мен и сме работили по нещо. По същия начин е с друга жена, която всъщност с човека, който държи бранда Multiple Identities. Точно пък с нея беше по абсолютно същия начин. Винаги ме е представила някой друг и това е едно качество, което аз също го научих, докато съм тук. Просто виждам хората как напрекъсто представят хората около себе си и си помагат. И много вярвам в това, но просто социализирайте се, ходете на културни готини мероприятия. Примерно, какво гледах, но онзи ден е имало, мисля, че някъде в София има някаква така конференция за някакви global community. Аз, примерно, за такива места, аз знам, че моята клиентела не е там. Аз нямам, примерно, много работа на такива семинари, големи ивенти на хора, които ходят с баджове. Аз знам, примерно, че това не е за мен. И аз с, примерно, тези клиенти, ако аз там отида и се запозная с някой, аз знам, че това няма да е работа, която на мен би ми доставила удоволствие.
Затова намирам това, което на мен ми е интересно. И там винаги има и хора с сходни интереси и сходен стил, да кажем. Емпатия. Аз мятам, че съм много чувствителен човек, но чувствителен от това, че може би съм мила, разбрана, добра съм и просто гледам да се разбера с хората, не всички са такива. И може би за това, да, аз самата не съм изпадла в някакви огромни скандали, с който и да съм работила. Винаги, нали, има и идват моменти, в които, нали, трябва да си дълбоко откровен и трябва да дадеш критика и ти получаваш също критика. Това особено тук в Холандия. Много обичаме да си даваме критики и съвети. Това просто ми е много любимо. Но всичко, нали, трябва да е в някакви граници и трябва да е конструктивно. Но, примерно, аз съм, нали, има хора, които, нали, казват, ма това, нали, аз, нали, тук за работата ти, ма това ти е работата, нали, не го приемай лично. Няма как да не го приемеш лично, защото работата си ти. Това не е да си нарешил задача по математика и да си я сбъркал и, нали, някой да ти каже, браво, бе, нали, глупак. Нали, това тогава не го мисля, даже по това по-скоро да го приемеш, нали, лично. Но, няма как да не го приемеш. Това е твоята работа. Ти си вложил нещо от себе си там, на този лист хартия или на това дигитално пространство. И аз смятам, че мисля, то винаги си те. Винаги те кара такъв ден, се чувстваш много добре, но просто се учиш, че окей, нали, хора с различни мнения, събираш всичко и продължаваш. Never judge. Бъдете отворени към всяка идея. Опитайте се да разберете всяка идея. Виждала съм много-много нелепи неща. Наистина много-много нелепи неща. Но такива те си го обсъждаш, нали, после вкъщи се с приятели и семейство. Опитайте се да разбирате, защото това е виждането на някой друг. Така би я го казала. Понякога може и нелепо да звучи, но, нали, този човек може би пък, за да го мисли това нещо, за да го предлага това нещо като идея и да го слага на масата. Според мен е това. Teamwork, без добри партньори няма как да има добра работа. Имала съм няколко много-много големи проекта, по които като съм работила. Просто дължа всичко на хората, с които съм била, заради това кой какво е вършил, заради това, че винаги имаш там някой за теб, който да ти помогне, с който да седнете заедно, да направите един брейнсторминг, да си разгледате някакви неща, да си починете, да си помогнете, да размените идеи. Така че трудно е. Да, за първи път работих в екип, когато започнах да уча. И ми беше много, много странно, когато почнах да уча тук в Холандия, защото в България ние това го нямаме. Мисля, че всички знаете, нали, ние сме, всичко е много индивидуално и това да работиш в група е много, много нещо, което не го правим често. Но така, emotional intelligence, мисля, че това малко или много е свързано с емпатията. Нали, бъдете, имайте реална всъщност и представа вие самите за себе си. И премисляйте, когато имате някакво мнение относно нещо и не ви харесва, бройте до 10, премислете го и тогава го кажете, защото аз поне към тези неща малко или много така ги хвърлях думите и може би една човек на среща може да се разсърди, нали, да не разбере всъщност защо това нещо не би било добре за неговия дизайн, за неговия уебсайт. Нали. Етика, но това става въпрос тук за професионализъм, за когато не успееш да срещнеш, да си, всъщност да си митнеш твой дедлайн, че някой друг не ти е виновен, а си абсолютно ти. Пример, аз, случвало ми се, имам ги тези неща, че просто понякога работата е. Ми трябва малко повече време, отколкото ти си казвам на клиента си.
колкото по-рано го кажеш, толкова по, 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 нали, колкото по-рано му обясниш, че това, този процес ще отнеме малко повече време, толкова по-добре, защото просто така късна комуникация и едно ще се превърне в едно гонене на клиента, клиента към теб. Ти няма какво да дадеш, освен да се обясниш, че нали съжалявам, да отнема повече време. И общо взето малко книжката се губи и в крайна сметка ти самия няма да получиш добър фидбек и не би бил препоръчан на други хора. Добре, готови сме. А сега, всъщност, да, мога да отговоря вече абсолютно на всички много въпроси. Малко толкова ми пръзнах на устата. Аз не знам дали на дипломата ми работа съм говорила толкова много, честно казано. Да, вече съм готова да отговоря на абсолютно всичките ви въпроси. И вие сте. Мисля, че няма нещо, което за момента да съм пропуснала, но да, разбира се, ако има още нещо. Да, може би малко по-обстойно беше малко, нали, последните неща, но наистина комуникацията с клиенти е нещо, което е безумно важно. Безумно важно и добро, заето без това, нали, малко си без работа, в крайна сметка. Но да. Така че давайте и ще изчакам, ако няма нищо. Да, ще изчакам 2-3 минутки. Здравей! Може да говорим на ти. Значи, общо взето и двете, и по двата начина. Всъщност, да, самия въпрос е относно как се образува в цената. Бих казала, че аз по принцип взимам на проект. Аз така работя. Абсолютно всичко е пак четене, слушане на колеги в индустрията, нали, кой колко, кой какво, кой защо, нали, колко се взима за някакви определени неща. Но аз взимам на проект. Наскоро от една година почнах да работя вече и по час. Но по час, може би вече, ако имаш да направиш примерно няколко банера, нали, вече от тази гледна точка бих работила, може да кажеш, да си кажеш цената на час. Но когато имаш някакъв такъв голям проект, който знаеш, че ще отнеме, нали, няколко седмици, еми то няма малко ще, нали, че е трудно по този начин. Но да. О, много благодаря! Как може да започнем като начинаеш веб дизайнер? Само Behance да качваме и да чакаме някой да ни пише ли. Не. Глупости. Значи, освен Behance, значи има няколко уебсайта. Има един уебсайт, който се казва Glassdoor. Той е британски, великобритански уебсайт, но всъщност там има работа от обръжда цял свят. Сигурно от България има 100%. Напрекъснато, аз това поне, което виждам в последно време, е хора да публикуват позиции за фриланс веб дизайнери. Така че, може би, да, и самите директно към обяви. Има безумно много други уебсайтове, защото Behance, каквото и да е, там е малко, нали, то е много, то има толкова много работа, толкова много хора, които, нали, всеки се бута, нали, аз разбирам, че всеки би иска да си покаже работата, но всеки общо дето се бута там. И аз за мен като един клиент, аз няма да знам върху, нали, върху кой да се фокусирам и кой да си избера да работи с мен. Но бих казала да следи, да, следи се LinkedIn и много нетворкинг, абсолютно много нетворкинг. Ако имаш познати в
такава в същата сфера като теб. Нали, излизайте заедно, запознайте се с хора, говорете за работата си и бъдете горди и от нещата, които правите. Нали, показвайте я, разказвайте. Нали, това е нещо, което вие сте го направили. Това си е вашата си гордост. Показвайте, говорете. И най-малкото, когато човек на среща види, нали, вие колко сте уверени в себе си, в работата си, той няма как да... Нали, ви веднага ще привлечете вниманието на този човек, няма как да... Той да избяга, няма къде да ходи. Но така, аз също така, част от моите проекти, мене ме намериха в LinkedIn. Намериме един headhunter, който работи за една белгийска компания. Всъщност аз чрез тази компания имах тези по-корпоративните клиенти. Примерно имах Coca-Cola, Council of Europe, но абсолютно ме намери човек в LinkedIn. И да, си апдейтвате портфолиото. Много, много, много важно. Апдейтвайте, шервайте, показвайте. Ако, нали, си търсите клиенти през социални мрежи, нали, не си ползвайте инстаграмите само за, нали, за какво става петък и събота, а пък напротив, показвайте си работата, направете си такива готини профили с готини гривове. Моята работа не е в инстаграм, моята работа може да се намери единствено в моето портфолио и в LinkedIn. Но просто причина, че аз просто не е това място, където аз мога да смятам, че ще си намеря клиенти. Но да. А да се притесняваме ли, че някой може да ни купи дизайн или да качваме всичко наред в едно портфолио? Няма. Ма моляте се, ама всякакви въпроси ме питай. Значи, по принцип няма. Значи всичко за мен, аз така ви го виждам, всичко каквото е дизайнът, мисъл, няма нищо ново. Абсолютно всичко е нещо, което ние сме виждали преди, нещо, което някой друг е правил преди няколко години и обзето всички крадем едни от други. Има толкова много, много еднакви уебсайтове, така че аз абсолютно разбирам, а мене ме е било страх, примерно, да си пратя уебсайта на някой, по просто причина си към, ох, то сега ще го хареса и сигурно ще направи нещо подобно. Нали? И не обичам, но в крайна сметка това е твоята работа. В смисъл, ти си го правил това. И ако не направиш тази крачка да покажеш себе си, нали, ти да правиш, нали, някакви страхотни проекти, нали, ти си гледаш така самичка вкъщи, ох, много, много готино, чудесно, нали, ти си снима, нали, така. Пускай, слагай всичко, ние се инспирираме едни от други. Аз така го виждам. Аз за това, нали, в тези неща, които се чернах също, нали, ти влияш там за inspiration. Има хора, които примерно ще дойдат в твоя уебсайт и ще кажат, боже, нали, много, много хубави неща е направило това момче, каквото е там. И, нали, ох, много ми харесва, нали, искам и аз, примерно, може би някакво цвете, да кажем, което е, нали, било нарисувано, нали, мисля, че ще изглежда страхотно в един от моите проекти. Нали, най-хубавото нещо, което този човек може да направи, по принцип, е да ти прати един имейл и да каже страхотна работа, да те съпортне и да, нали, и да, даже да колаборира с тебе, но, нали, хората не правят така, трябва да бъдем реалисти, така че въобще не трябва да те страх, пускай си всичко рано или късно, ще видиш нещо подобно, няма как да не видиш подобно, в смисъл, така са нещата, да. Ох, сипала съм си даже две чаши вода тук, за да не се разкарвам, съм се подготвила. Ако има още нещо...
Винаги да ви кажа, значи, когато съм била е така в университета, някой ми е давал лекции, винаги този момент на имате ли някакви въпроси е много такъв, нали, една тишина настава. Да, за стартираш бранд, добре ли да използвам платформи типа Wix, Shopify или WordPress, ако няма финансова възможност в началото? Абсолютно. Аз съм фен на Shopify, долу много голям. WordPress, това ми е кошмар. Кошмар и бягам надалече. И имам хора, с които работя и ми казвам, айде да ми направиш вебсайт на WordPress, защото искам да... нали, защото е WordPress. WordPress не е релевант. Това хората трябва да го разберат. Не е релевант. Трудно е. Значи, то е трудно, или поне, айде, аз малко тук малко от моята гледна точка говоря, но на мене ми е трудно. То е трудно за дизайнери. И аз си казвам, кой е добре, що ми е трудно за дизайнери. Господе Боже, нали, какво ли ще е за някакъв, нали, нормален човек, който, да кажем, нали, ти сам трябва да се оправяш с уебсайта си. Shopify, абсолютно за, имат супер страхотни планове. Shopify също можеш, значи аз работя като фриланс дизайнер за един от брандовете, By Brown. Там самия уебсайт е направен на Shopify, но което значи, че се използва вече, нали, pre-made template, да кажем. Точно, да, точно така. Но с малко ресърч се научих, нали, как да влизам в кода, как да сменям цветове, как да сменям копчета, как да правя контейнери, гридове, как да го направя по-интерактивно. Така че Shopify е супер. Shopify, ако искаш да продаваш също, Shopify има една опция, която се казва Buy Button. И примерно струва, колко струва? Мисля, че нещо от сорта на 8 евро, на 8 долара или нещо от този сорт на месец, което ти е просто едно котче на бутон, за да може то да си върват там, примерно, транзакциите и всичките неща, които ще се... Мисля, ако някой ще купува, всичко да се случва това при Shopify, а ти уебсайта може да го направиш, примерно, на Wix. И директно само го свържаш с Shopify, за да можеш да продаваш. Squarespace също не е лошо. Ready Mac е, даже то може би е едно от най-новите неща, тук наскоро ми беше попаднал. Много е готино, защото има много готини transitions за човек, който не е фен, не иска да кодира, не иска да дава пари на някой да му го прави. Има много готини, има наистина много хубави неща, които може да се направят. Кое друго? Някакви други бях, мисля, че си спомням, сега ще ви кажа. Още една подобна платформа имам, която смятам, че е много добра. Но не е Shopify. Сега ще ви кажа. Има много, но наистина, примерно за WordPress, аз просто бих няма ужасно, ужас, наистина. Просто не би бликала. Аз последните уебсайти, които съм виждала на WordPress, някакви такива пак например, на логистични компании, нали, които айде, нали, да кажеш, разбереш. Но пък де да знам, може би пък аз наистина, може и аз да не го разбирам това, ама аз просто съм си го отсвирила WordPress и това е. Добре, не мога да намеря тази другата платформа, но ще се погрижа да съм я сложила в презентацията като линк, така че вие да може да си я видите. Но общо взето, да, това е. Айде да ще изчакам още, ако искате 2 минути, така да стане такъв готин кръгъл час. И много мога да ви оставям. Но искам да кажа, че, нали, съжалявам, ако малко така съм тичала по самия контент на самата презентация, за първи път ми е. Много благодаря за всички, които сте се записали. Надявам се да ви беше много интересно. Надявам се да съм помогнала. Абсолютно, нали, който има желание да бъде готов. Добре. Сега ще отговоря и ще си кажа последната си реч.
Така. Колко горе-долу време отнема изработка на един сайт от възлагане на задачата до това да е готов за качване? Всичко зависи от самата... Да, мисля, колко е голямо уебсайта. Тъй като аз съм правила такива one pagers, които да кажем, може да почнеш дизайна в понеделник, да го, и общо взето да си готов за две седми, за седмица две. Нали, защото пък и това е и работа, която нали, не е да седнеш е така с схеми, как и да тръгнеш, нали, да пишеш и да правиш някакви неща. Не. Трябва ти дойде от някъде. Трябва си в настроение. Съжаление, нали, така се работи като дизайнер. Трябва ти дойде. И значи може в най-добрите случаи, ако всичко върви по мед и масло, можеш за 2-3 седмици да приключиш нещо. Големи уебсайти, ето моите по-идентици с уебсайта, не 2 месеца. Като съм работила, да, както казах, работих аз и всъщност едно момче, което малко ми помогна за анимацията с тези квадрати, които виждате в началото. Плюс, че имаше един тим от 2-3 човека, които ми помагаха с самата структура визуално, нали, кое да е в бяло, кое да е в черно, това дали да е тука или тука. В същото време аз си писах тезата, си спомням, и какво още, имах и стаж, нали, човек стаж, имах и стаж. И да, ми ще отне горе до 2 месеца и всъщност да, накрая всичко мина наред. Даже сега, мисля, че другия месец, всъщност почваме отново работа по този уебсайт. Ще трябва да се апдейт, защото малко не сме много, много, много релевант вече. Се оказа, че тази жена иска да продава. Нали, уебсайта, колкото и да ни е готин и страхотен, не е много sellable. И не е много юзер-френдли, ама, нали, то като цяло от мисъл, това е идеята и на самия бранд. О, много благодаря! Я се желая на абсолютно всички безумно много успех. Отново и аз безумно много благодаря за това, че толкова много хора се записаха. Наистина не очаквах. Бих се радвала, нали, ако някой иска да се свържи с мене, да така си поговорим готино, или има някакви въпроси за каквото и да е, винаги ще се радвам да помогна, защото ние сме си една индустрия и аз не вярвам много в това, нали, да се съревноваваме, а по-скоро смятам, че трябва да си помагаме, да си бъдем добри, да си бъдем от помощ един на друг. Но така. Сега тук ще направя последни въпроси. Ами добре. Ако това ще бъде всичко, отново безумно благодаря, пожелавам всички много приятна вечер, ходете пийте по една хубава водка или една готина ракия, починете си и да имате много хубав петък и супер готин уикенд и отново безумно, безумно благодаря и успех!